За основно училище Свети Свети Кирил и Методий в село Арда учебната година е към края си. За първи път в 150 годишната си история училището ще я завърши без тържество, а в условията на пандемия и под формата на дистанционно обучение. Към него децата са преминали веднага след обявяване на извънредното положение. Създадохме си класни стаи, много бързо колегите учители и съответно и учениците влезнаха в тези класни стаи и продължиха да работят, бих казал, почти нормално. Даже в началото бих споделил, че и ученици, и учители бяха доста така ентусиазирани да посрещнат това предизвикателство и резултатите съответно бяха обнадеждаващи. И смело мога да твърдя вече, че ние до ден днешен продължаваме да се учим, да обогатяваме възможности и начини за комуникации. Трудности са срещнали при работата с най-малките ученици. Там съответно комуникацията е по-трудна и затова се налага освен на тази платформа, Classroom, нали, която основно използвам в момента, да се използва социалните мрежи, месенджер, телефони, задачи. Помагат ли ви родителите? По-голяма част от родителите, огромната част, са силно заинтересовани, ангажирани, съответно и помагат в осъществяването на нашите задачи. И тъй като децата са ангажирани с уроци почти целодневно, според директора сега ще трябва да се борят с друг проблем – обездвижването. Иначе учебният материал се взема по график, учебното време, мисля, че до края на годината ще ни стигне, за да изпълним задачите си. Извънредната ситуация, свързана с пандемията, суети и част от планираните дейности по повод юбилея на училището. Тяхната кулминация трябваше да бъде голям концерт, който сега няма да се състои. Сега за 24 май подготвяме един юбилеен вестник, в който да публикуваме различни рубрики, в които, нали, съответно да споделиме както опита и мнението на бивши колеги и учители, свързани с миналото, с историята на училището. Има рубрики, които са част от ежедневието на и съвременното дори обучение, дистанционно обучение. В училището се надяват следващата учебна година да е по-добра и да започне наживо в класните стаи.